Вака се, тук съм на езера Туири в Охайо. Е, може тук да видите чек. Е, историк Портланд, Порт Клинтон, Лайтхаус. Моментално се доближим до тук. Опа! Ето тук колко можете да го приметите. Само ще се изкърцав тук, ще се паркирав. Ето го езерото тук. Тук ви е пътека за пешеци. Опа, леле бубачки летат. Уи! Ето тук ви е... Можете да видите. Опа, пивам по пътеката, за да можете по-добро да видите що е, како е. Скрос на големите езера, горе на езерата съм. На едно 2 сата и нещо возене. Возене има доста, от камена дома до тук. Ми се правиш кефът, кейв, да дойдам до тук. Еве. Еве бицикл, там е езерото. Светилник. Куйкяре. Куйкяре. Малко паричка тук му е влага изгледа. Малко се облаци има до душа, али не е страшно. Можеш да поминеш така да ме. Еве го продат тук. Делуват туристички. Едноставно не ми се прави кейфът, за да се возя в събрат. Едноставно да дойдя тук. Да го правя видео. Да го правя видео едноставно. Па сега... Како ќе ве бенди се не знам. Опа, еве овдека. Можете да видите што пише. Еве тука. Исто не можем да се доближам, неки да се префрлувам таму, да не се влезам во беле. Да не си влезам в обелия. Ау, тук е голема, бре. Голема. Уи. Уи. Убави ни. Убави ни. Ева тук е статуа. Еве тук кой шо како биле. Има години ставано. Еве. Тук е човекот. Еве да видите още еднаш. Ке се доближам до светилникот таму. Еве другата страна. Можете да видите куки. Се поглед кон езерото. Поглед кон езерото. Ондека пред вас намови се како хотели. Со... Еве тука камера има, да знаете. Камера. Еве овдека. Ублизина. Опа, затворено е ова. Затворено. Еве, нема пристъп, не можеш да се доблежиш тук натре. Не можеш да се доблежиш. Ке годам на плажата тук. Малце песок. Малко на песока. Те на го бродат. Скрос тамо отиде. Малиот. Оу, човек. Кой мирисе. Кой осеке. Еве ги галебите тук. Цело јато. Оу, песок. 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 Едно гледен стои тамо. Само нема моментално пливачи да се додуша. Нема пливачи. Пливачи. Уу, риби. Еве риби има до. Тук. Можете да ги приметите. Еве ги галебите тамо.
Можете да ги видите. Опа, ние се тръгнем от песъкта. Опа. Сандалите ги напълно са песък. Ето тук можете да видите, следите там покрай пикапът има още едно ято на гълъби, сори галеби, да наречете птен, ги помеш. Е, не има луги, ако можем да се довлечкам до тъма. Еве, двоглед. Е, 25 центи. Само за да можеш да гледаш. Е, тук тука. Да можеш да гледаш. На езерата. 25 центи. Али върят. Кой ще сака да гледа, може да си стави 25 центи. Да гледа отредено време. Е, ги тук галеби. Галеби. Галеби, ебе. Има такова како направено. Еден вид на риба. И... Можете да видите, тук бешка плюсова. Колко може да държуват, ама то е то. Ева ги галебите тук. Некем да ги летам. Да наречете белляджия. Ева от друга страна още една тура. Там има още бродови, там по право шанси. Лезав от другата страна, ама вам ми се погоди тъкаво е влез. Не знам дали първ път идам. Не знам дали има друг влез. Вам ми е първо идене тука. Ева ви доказ кадър съм тука. Можете да проверите. Още един брат. И нека гледате. Вие ми делуват како рибър и тръски гледам ондека, ама така ми делуват. Ще е на рибър. Тръска. Опа да мога да тръгнем камерата на страна. Ондек има луги, сигурно се са риби файкене. Имат много добро направено мебендисо. Еве дърво има тук, можете да видите. Брода там, можете да приметите, е место за трава, тук от по-страната, можете се да видите какво залив му е тук, какво залив, за бродови са там, така като дредна сума, не знам колко не би се замарал. Свежо убавени, ева го мали тука. Опа, като чувте како я користи с свирка. Е. Опа, екстра. Чекай, шо пише, ева. Ева, точно. Малце ме отзаде време за друго видео, ама... Сакав да видя нещо, за да може всички да видят. Карпи.
Ето ги хотелите тук. Леве от другата страна. Другата страна. Опа. Не знам колко може този жакът да го видите, ще чури. Ево ще да влегуя тук рибър. Така ми делят да повече са или рибари, или на екскурзия сака да се возят. Колко ще можем ке офатам с камерата, един ако не се буни умегио време. И колко ще можем паратам на воа пътекът. Свежо, ветренце, милина. Милина. Ау, оп, запремалят нещо. Другата страна му са само карпите. Очигледно му е само воа тук за посетители, рибари, ентузиасти, кой како сакате кажете го. Еве плюс рибари идат. Малият някакво гуспори малко. Гуспори. Тук е повторно. Едностанно, че гледно овие луги сака да се повозват малце на времето. Скоро си на отжака тамо. Оно следа моя хотел овдека. Нема тръски. Нема тръски, Марият. Едно дека можете да видите. Другата страна може да се примете за Канада. Уи. Рибите рипаят. Тук е застана. Еве можете да ги видите рибарите. Малко се скокотливи места, да не се скокотливи. Заради това некъм да се доближам до тъму. Едно дек има... Шо знам шо ме, дали изгледа сигнал да знаят къде да се вратят. Еве бе, малият изгледа фати нещо и изгледа фана. Изгледа фана, че да видим. Опа! Го фати рибче, опа вато! Фати рибче, браво мали! Браво мали! Еве тук горе има птица лета, еве от овека. Не можете да видите отстрана. Се вратим назад. Пробвам да снимам от другата страна малко. Да видам како ќе видим ветренце дува. Летно ветренце. Свежичка е малце да душа. Ево ще еден се пушта собрат. Изгледа крайбрежна стража, да не ми се.
Слава ни! Те опасни на машиналце. Ау! Ау! Там есть плажа. И сега заради тоа нема луѓе, али не знам дали имаат некоја си сезона тука. Прв пат идам во посета, како што реков. Не знам дали ќе можам да дознам ако успеам да најдам. Кое време имаат луѓе, ама не, никако, знаете, малку е скокотливо. Може да ги имаш да се бунат. Ево уште еден рибар, пред мене иде. Цела канта има. Доближам тука. Ете таму штркот, ете го гледат очекот. Еве ги тука куќи. Ете се намали малце вода. Не можете колку толку да видите. Милина. Милина. Тук са песа дойдени. Еве тука има рибари. И за се имат изкврцена. Еве тука можеш да добиеш ептен забрането. Еве го травняка тука го правят. Трамник. Видите, ќе го намесат тука, ќе му стават вода и ќе чекаат да расте. Чекаат да расте. Тук има такъв знак. Тетките тука. Чистат рибата. Можете да ги видите. Енаги цела екипа тука стоят. Цела ратна единица. Еве ги тука. Ќе се враќаме назад.
pozdrav do site. Od Iri. Ще слушаме, гледаме някоя друга прикопавато. Ева го малият. Ау, бабачко. Да се тръгна малце настрана. Опа. Таман. За да се отявев, ама... Ева го. Туристички ми гляда како за туристи обдека. Можеш да приметите лъгима. Можеш да приметите лъгима, ева го легуят натре. Извините, ако има нещо по причуване за слика, обща тази работа, се обидам да прикажа най-добро можно светло. Окей, ще го намалам. Ето така. И някоя друга прилика с някое друго видео. Не ми замерувайте, а ти имам оставено по-дълго време, обвръзки. Колко ще можем покривам ставам видео, еве още едни рибари се. Други по-мали еве водат, клад с мрежите. И няма ги мрежите, можете да ги видите. Мрежи, рибари са тръски. Еве тук сме. Pozdrav i sve ko je dobro.